Ако плануваш бременност, изгледай това видео до края. Знаеш ли кой е този витамин, който е важно да се приема още преди бременността, по време на бременност и не се спира дори по време на кърмене. Защото кърмещата майка също има нужда от него. Ако си договорил B9 или фолиевата киселина, да, това е точно така. Фолиевата киселина участва в клетъчния растеж и клетъчното деление, като по този начин осигурява правилния растеж на вашето бебе. Важна е за развитието на мозъка и кръвообразуването. А знаете ли, че метилираната фолиева киселина е активната форма на фолиевата киселина, която е по-бързо и по-лесно усвоима от организма? Фолацит мета е ново поколение фолиева киселина, която е биоактивна и е готова за усвояване от организма. Фолацит мета Допринася за по-високото съдържание на фолиева киселина, фолат в организма на майката. Препоръчителният дневен прием е по една таблетка на ден с достатъчно количество вода. При необходимост след 3-месечен прием може да се направи почивка от 10 дни. Но това, разбира се, трябва да се консултира и с проследяващият ви специалист. Пожелавам лека бременност на всички бъдещи майки и до скоро!